с какво беше името? Да? Психоразстроения панелист, куфражист. Зидар Омазач. Да. С Д. Да, как се казва? А, Дарко, извинявай. Да. Стефан Дари, се казва. Да. Искаш да ходим? Дарито, темата днес във веселите дебати, добрите български политици, които милеят за народа. Темата това ли е? Да. Сигурна ли си, че искаш това да е темата? Ей, защото е много смешна смешка. Да, така, но сигурна ли си, че искаш това да е темата? 1 април, да, шега, разбира се. Така, или по-скоро лъжа. Но вижте сега в следващото видео каква е темата. Айде. Йоу! 1 април. Интернационалният ден на шегата. Или пък измамата, лъжата, както искате му викайте. Празнува се в много страни по света, макар и да не е официален празник. Това е денят, в който имаме шанс да се пошегуваме с приятели, близки, колеги, без да има кой знае какви последствия. Но това толкова хубаво ли е, при положение, че лъжата е един от смъртните грехове? Все пак, лъжата и шегата не са едно и също нещо, но зависи от самия човек докъде ще я докара. Много хора не харесват празника, приемат го за детски и нещо като Хелоуин. От друга страна, много компании се включват в празника с опит да промотират продуктите си чрез глупави шеги. Общо взето, това е празник за забава и смях, но все пак не всички имат толкова развито чувство за хумор. Не е изключено и доста пъти да става от играчка плачка. Зависи как самият ти приемаш този празник. А дали ние сме за или против шегата и лъжата, ще разберем днес в веселите дебати. Шегата и лъжата чухме. Предлагам ви в два рунда. Да. Първо днешния ден като празник на лъжата, а след това днешния ден като празник на шегата. Така. Да ги разделим двете неща. Сега? Да, ма, да. Сега да започнем с рунд първи на лъжата празник. На лъжата. За и против, да. Рунд първи, така да се знаеш, да. Така, Елен, да. Първо сме позиция за. Защо сме да го има този ден на лъжата? После отиваме там, позиция против. Трябва да извадиш доводи. Щеш, не щеш. Ле! Преврат! Ей, Гейко, какво изглежда? Тук се радвам, го видим, слушай! 1 април. Да. С асиметровия шофьор ще говорих за тебе. Така ли? Да. Точно в този ден. Излъгала си го за нещо хубаво. Не, той ми разказваше за тебе. Той те излъгал за нещо хубаво. Добре, разбрах. Ох, добре, че дойде, че много се предсняк. Да, не, аз обичам. Аз дойдах само пия малко вода и тръгвам. Има водичка. Ай, но бързо, какво работа свърши. Ела сега, говорим, слушай, знам да те въведе. Нали ще останеш, брат? Сега една рубрика, се поздравяваме, прегръщаме. Слушай сега, първи рунд за лъжата. Да. Нема по-хубаво нещо от това. Най-сетне ще можем и ние спокойно да говориме каквото си поискаме, защото никой няма да ни съди за това, което сме казали. Абе, Вик, искам да си, нали... Само трябва да внушиш, че лъжеш нон-стоп и тогава може да си прикажеш какво ти искаш. Ама ти си цар на това. Значи... Много хубаво, това да. Цял живот си... Да, той е цар на лъжата, наистина. Цял живот някакви хора ти обясняват как да се лъже. Не е хубаво, че чах и в 10-те Божи заповеди са го вкарали. И в един прекрасен момент ти можеш да направиш нещо, което не е хубаво. Нещо, с което да не ти се разсърде. В смисъл, отиваш и така. Казваш, има бомба в нова телевизия! И никой не може да ти се разсърди. Защото ти си казал, искаш ли да пробваш да се по телефона да видим, да се разсърдят или да има чувство за това. Проблема е, че ако наистина има, какво прави? Ама това е риска на лъжата. Да, 1 април сега. Нищо, че ще умрат 200 хиляди човек. Шега. Въпреки, че сигурно няма чак толкова. Да. Но тук 200 хиляди. Само нашето предаване. Това е само нашето предаване. Така. Добре, защо си за лъжата? Искам да те попитам, ай така, като... Аз съм за лъжата. А, тук съм обаче... Обаче... Да, все пак. Да кажем, че актьорската професия до ден днес ще не знам са лъжа ли, а не е ли лъжа. Е, има доза лъжа, но майсторска. Актьора като... Актьорът трябва да умее да... Лъжа ли, не лъжа ли? Да. Това е доста деликатно. Хич най-деликатно. Лъжете безогледно всички актьори. Не лъжеме. Ама хората ми лъжеш, си... Ама дама, лъжем. Хората си плащат, защото искат да бъдат излъгани. Да бъдат излъгани красиво. Хората обичат да бъдат лъгани. Знаеш, моя преподавател, който подготвяше... И за политиката е, в крайна сметка, много важно. Да. Ти ако искаш да си политик, трябва да умееш да лъжиш хората. Всъщност, те са ни колеги и са по-добри от нас. Работата е объркана. Там не трябва да можеш да лъжиш, обаче пък гледай, объркаха се нещата.
Там за политиката да говорим. Да. Напротив, ами, защото като да си лъжиш. Политик, не би трябвало да лъжиш. Е, как ме, няма как политик, който да не пълна, дава. Ти си пълна мизерия и казваш на хората, спокойно, всичко е наред. Няма политик, който да не дава интервю и да не казва. Няма да ми правиш така. Трябва да бъда честен. Да, да, това е любов израза. Първи април е. Така че лъжата присъства в цялото общество, под всякакви форми. Mm-hmm. Моя учител, който ме подготвише за академията, светла му памет Венци Кисел, си и ти тука. Казваше, аз съм така съм добре, защото ме нади... Той е с един крак вънкач. Не, ти стой горе. И той казваше така, театъра вика една триизмерна лъжа. Един човек е написал един хубав текст и лъжи режисьора, че е много хубав и че много неща ще се случат с него и много хора ще се запленят. Да. Той казва, браво, това наистина е страхотно. После лъжи едни актьори, които казват, ао, това е жестоко, това е велико. И ние тримата започваме да лъжеме хората много красиво и хубаво. Така че това хората ви лъжат по този начин, че много ви харесват. И пляската. Че триизмерна. Еми да. Сука. Добре, айде. Това навън Гъмов пита приятеля си, с който са гледали театър, харесва ли ти? Да. Харесва ли ти това пъстове? И отговора, който налиде, интересно беше. Да. Симпатично. Така. Или, а там какви лъжи има? А знаеш ли, когато на една актриса не иска да й казва, че всъщност не играе добре, а трябва нещо да й казва? Много си хубава. Не, казват, тази рокля ти стоеше страхотно, имаш невероятно излъчване. Да, ужасяващо. Жесток комплимент. Кажи колко си сладък на сцена. Дай тук и за шегата да вкараме, да не правим втори рунд. Защо сме за шегата? Защото тя пак може да е лъжа. Защото тя ни спасява. Без шегата, то без чувство за хумор, аз лично не мога да живея. Аз сега ти мога да си извадя най-бетонният довод, защо не, съм за шегата. Защото сутринта, като станах, беше ми такова едно, айде нов месец, айде сумата и време такова. Откакто съм в преданието, с всичките тия шеги, които подготвиха нашите редактори, режисьори, продуценти и така нататък, трябва да ти кажа, че на мене в момента ми се живее, ама на макс. И то от тези елементарни неща. Ето, Ивето с Софи като влязах. Ники като дойде. Ники е толкова зареждаш човек и позитив. Да, всички тия изненади, шеги, които подготвиха. Ами Китове, погледни го. Кит... А той дар, част от шегата ли беше? Да, е настроение. Част от шегата ли беше? Тогава да минем в против. Еми, не, за шегата ще кажа. За шегата само искам да кажа, че принципно хумора е бягство от тъгата. Тоест, той е някакъв вид предпазване. Ние искаме да се надсмеем на нещата, които ни носят нещастие. Които ни нараняват. Които ни нараняват. Да. И това е по-елегантен път, отколкото да отидеш и да убиеш някой. Хубав поглед към живота, да се сега трудности винаги има, ако така можеш е. Да се по-добре, усмихнеш и да се забавляваш. Да се насмеем на трудностите си, отколкото да страдаме още повече, защото ние така не ще си страдаме, дай още да се забием сега, в мрак. Сега имаме невероятно излъчване, ама да минеме против. Добре, чудесно диспи тази миска. Идете от другата страна. А защо ние не си направим шега с продуцентите и да си останем за? Не, аз имам много против. Ти знам, че имаш против, отива от тази. Дай да ходим против лъжата специално. Абе, много хучи си тук, бе, момчета. Ами Кита, вярно ли? Чакай, дамата между нас. Извън 1 април. Дамата между нас. Няма да тук. Както се казва, пикаса си и земи идва и по. Край. Значи това да лъжиш е нещо наистина ужасяващо. Защото така, и дори и на първи трил. Аз не знам защо някой е смесил и си... Той е било деня на шегата. Mm-hmm, и в един прекрасен момент се изродява, защото това се изродява, ама, това не е деня ли... на лъжата. Ама не, това не е ли деня на шегата, въпреки всичко? Деня на шегата, ама защо се лъжи в този ден? Защо се лъжи? Защото е тънка граница между шегата и лъжата. Да ти се обада да ти кажат, умирам човек, умирам бързо. Та машина тук да не е за шега, един бе, ден. Някои журналисти се шегуват на мой гръб от години. Знаеш, какви шеги хуми съм чула. И на мой, и да, на мой. Да, и на твой също, и на всички ни. А в интернет колко хора да се обичат шеги. Да се шегуват. Това не е само на 1 април обаче. Да, аз няма да забравя. Да. От една фирма за компютри бяха пуснали, че на 1 април точно, бяха пуснали, че като натиснеш еди, която си инсталира си някаква платформа, инсталираш приложението и започваш да екрана да ти мирише на различни такова. Хората лизаха го този екран, душиха го този екран. Цял ден. Заклеен са често. Да ни е на психиатъра да отидат. И тия хора наистина, имаше хора с екземи по носа от мирисани и отлизани на екрана. А нямаше ли такива, които казаха, вярно мирише? Имаше и такива. Толкова цитрусов аромат. Имаше и такива. Ето, те са първоаприлци. Ако има такова движение, разбира се. Страшна шега. Що се против? Не разбирам, що... Първо не много мраза лъжата. Това е едно от нещата, които мрази. Дори да излъжа някой път, което се случва, за съжаление, това е много мразно.
това е порока, който ме дразни зловещо. Не знам защо имам голям проблем с лъжата. За мен откровеното отношение към хората е много важно. Да, бе, много хора не харесват, когато си прям. Аз пък така ще ви кажа от моя личен опит. Въпреки това е по-добре. Ми има, казвате, има не можа ли да го завъртиш? Не можа ли да ми го кажеш по-така? Може да по-смешно или по-весело, да, или с повече чувство? Да, защо ми го казваш направо? Аз предпочитам направо да го кажа. Но да лъжеш някой, според мен е гадно нещо. Абе, и другото, което е, като направиш една лъжа или тебе като ти излъжи, то тежи, бе, братче, ти знаеш, тежи на гузен човека, си. Да. Макар, че ти е там, да, в това на триъгълника, там паич не им тежи, майчете. Както ги гледам, добре си живеят. На властта. Не, бе, на триъгълника. Да, да, бе, там не така му викат триъгълника. Защо трябва да има ден в годината, в който... Дайте да има ден в годината, който да се убиваме с ножове, защото... Не може по принцип. И безнаказано, да. Мисъл, това не го разбирам. Наистина, за мен е странно това. Десте Божи заповеди един ден в годината да има да се престъпват. Много хубаво. Ден на пожелателите. Убива който иска. Синода не харесва това. 8 декември. 8 декември. На прелюбодейците? Да, да. А, не знаех, да. Цяло това не ми харесва. Не ти харесва. И на мен не ми харесва, въпреки че истината е, че едва ли има човек, който никога да не е лъгал. Според мен няма такъв човек. Всички гърши във всичко. Но зорлям да си го правим, защото е позволено днес. За мен това е абсурд. Еми да, може би трябва да разграничим наистина лъжата от шегата. Да. Но е да се пошегуваш. Нямам нищо против шегата. Нищо против шега, а значи против за шегата, това трябва да падне. Защото шегата е наистина много... Всички сме за шегата, но сме против лъжата. Не всички, чакай да видя. Лъжата, зависи. Пак, защото Гъмов го споменах там. Сега ще го спомена пак. Да. Та обича да се гаври с шеги. Да. Със свои колеги. Така е, да. Да. Беше изпратил един негов колега в 5 сутринта на кастинг в Бояна в минус 20 градуса. Без рейсове, без нищо, без таксита. Не знам после колегите как се пошегували се, като го претрепили. Не. Или Башо, който ми извънна веднъж и каза, Кито има главна роля, много се заинтересува на теб. Ела утре. И аз почвам да звъня. И заед. Да. И си изпускам главата роля. Да, тук си. Изпускам си ролята. И това носи симпатично до някъде. Е, те са готини шеги. Второто е готино, но да ходиш по зимата на Гъмов малко груп. Според мен трябва да се шегуват хора, които имат чувство за хумор, защото има едни такива хумористи в кавички, които като се разказват шегата, само те се смеят, ти не се смееш, чакай ти не разбрай, да ти разкажа по-хубаво. Един от тях е Илон Мъск, който 2018-та беше се пошегувал, че Тесла е банкротирала и акциите спаднаха с 7%, понеже хората му повярваха. То има много бълха го ухапала, но аз твърдя, че с чувството за хумор, което свързвам с шегата, се живее по-лесно. А лъжата, напълно се солидаризирам с Кито, е отвратителна. Според мен, лъжата и шегата, както казахме хиляда пъти, трябва да се разделят. Лъжата от женски род, нали? Да, лъжата, браво! Знаеме, че на лъжата краката са къси, а жена с къси крака не ми е хвали. Браво, Юли! Чудесен дом! Шегата! Чудесен дом! Женски род. Ма няма шегата, краката се къси. А, лъжата има. Шегата, да, ма благодарение на шегата... Ето, чувството за хумор, Криси. Толкова много се забавляваме. Чарли Чаплин залага на шегата. Всичките тези велики комици залагат на шегите. И то, оттам идва хубавото. Никой не е застанал да те лъжи. След това се самоубиват, като... Шегуват се. Някои от актьорите, които са комици, всичко изглежда като Роби Уилямс, например, но той не е сам. Защото няма баланс. Защото не може пък да живеем нон-стоп, без да виждаме реално нещата и без да ги приемаме реално. Тоест, шегата, хумора, който замества тъгата, е симпатично до някъде. Когато обаче целият ти живот започва да става все едно изкуствено създадено от тебе в някакво нещо, което е хубаво и весело, нещата не са точно такива и в крайна сметка финала не е много готов. Това беше много дълбоко. Ох, не искам да те пускам да си кажеш. Разкажи един виц. Виц? При, да речем. Ще ни дигнат заплатите. Добре, разкажи нещо друго. Нещо друго. Кажи едно стихче, изпей нещо. Аз мога да ти кажа вица. Направи някакъв маймунджела. Каквото решиш. Не, ти си цяло предане. Тук не искам да пускам. Къде бе, Митко?
Еми та Геро разказа, видите, въпреки че не го харесвам Геро. Да. Видите, е много приятен. Той каза, че не те харесва. Няма значение. Да бъдем политкоректни. Няма срещу Геро да говорите. Трябва да сме откровени. Аз не харесвам Геро. Аз Геро го обичам. И смятам, че Геро трябва да се махне от телевизията, защото подтиква към агресия. Аз Геро го обичам, но Геро трябва да е дълго време на стационарен екип. Защото има много готино чувство за хумор. Зай против Геро е темата ни следващия път. Аз искам да участвам. Само бегне, кой да се каже. Аз искам да кажа, ела, да е. Идя ли хляба и искаш да